Скъпи родители, наближават коледните празници. Ние, екипа на Дарби, подготвихме за вас един невероятен подарък, който може да изберете, а това е образователният подарък. Може да си вземете от нас ваучер за кариерно консултиране, ако детето ви е 9 и 10 клас. Може да вземете възможност за пътуване в чужбина с любимия език. В Малта, в Ирландия, в Англия, в Япония с английски език или испански, в Малага, в Барселона, да закупите ваучер за консултация. Ако сте родител, който искате да разберете къде да учи вашето дете след 7-ми клас, или да вземете ваучер за езиков курс, който той да направи, подготовка за сертификат или пък да надгради нивото си. Коледен ваучер може да вземете и за баскетболна академия за деца от 11 години до 17. С пожелание за светли и топли коледни празници!